Ти уби Салук. Правилникът на 40-те разбойници е категоричен. Прият си! Чувам, че ти успя. Клуба ела, 40 сме кръци добри. Отбор така подбран, че всеки е с талант. Тук добре дошъл Бъди. Има твърди правила за куп неща. Така живота си мърди. Храната си делим. Вземи си стол и ти. Тук добре дошъл Бъди. Винаги без срам лъжи. Мръсни зъбките пази. Вярвай, че на теб ще би. Скрижа най-голяма! Не ще ти липсва мама. Нямам думи аз! Видим ли нощта, плячка добра. Сили в труда не щадим. Идем на час след час. Ще ти хареса с нас. Тук добре дошъл Бъди. Добре дошъл Бъди. Дружина вярна сме, нали? Генът прави ни крадци. С мен мечтата сподели. Ех, че славно братство! Тънат в богатства! Член на тази банда ставаш ти сега. Живота навън забрави. Разбойник за Бъди. Дебни лъжи кради. При нас до край ще трябва да останеш, знай. Кураж не те губи, а бързо свиквай ти. Да, повярвай, тук, добре дошъл.